В 11 клас имах абсолютния късмет да поговоря с Ивайло Дичев. И това беше един много интересен разговор, защото той в някакъв смисъл се опита до някъде да ме разколебае, когато му казах, че обмислям културологията, но нещата, които разказа за културологията, за това какво се учи там и най-вече как се учи там, включително и разказите за работата му с неговите студенти, бяха толкова интересни за мен, че в края на разговора аз бях абсолютно убедена, че ще кандидатствам културология. Още от първите си студентски години, когато учих журналистика, аз обичах да гледам публицистични предавания и уикендите, и през седмицата, когато имах възможност. И за моя голяма радост, професор Ивайло Дичев не слизаше от екраните. И избрах културната антропология не защото знаех какво е, не защото бях сигурен, че ще ми бъде интересно, а точно защото установих, че Ивайло Дичев е ръководител на програмата. В момента съм преподавател по политология в Свободния университет в Амстердам и вече 10 или може би вече 12, много години изследвам утопии и антиутопии на дигиталното пространство. И академичният ми път е всъщност изцяло предопределен от Ивайло, защото преди да ни преподава той, аз се интересувах от всякакви други много отвлечени неща, но всъщност първия път, когато той влезе да ни чете лекция, аз бях много впечатлена и започнах да чета една негова книга. Останах до късни доби да прочета цялата книга с сестета, още си спомням и много се впечатлих и реших, че каквото и да прави Ивайло Дичев, аз трябва да правя нещо подобно. След като дълги години така бях художник, който доста пътува по резиденции, и е зает повече извън страната, отколкото вътре в страната. Ми се щеше някакво приземяване да направи. Най-естествено беше връзката с образователни институции и споделих това желание с него. И той ми обърна внимание на докторантските програми в културологията и така се гмурнах, в смисъл от образование в художествената академия, специално живопис, се гмурнах изведнъж в докторантска програма културна антропология. Ивайло го срещнах като потенциален научен ръководител покрай Мила Минева, тъй като аз исках да правя докторантура в социологията, но тя ме насочи към него, каза, знаеш ли, Ивайло си търси докторанти, защо не се видите? Сега за мен това беше много стресираща среща, защото той беше, в смисъл, нали, това е един от хората, които четеш интензивно и в България, и във Франция. И някакси да го видя на живо ме притесняваше. На мен не ми беше преподавал, което още повече ме притесняваше. Ивайло Дичев беше човекът, заради който аз заобичах специалност културология. Едно от нещата, които няма да забравя е още първите лекции. Бях изключително впечатлена, защото си дадох сметка, че аз такъв преподавател до този момент в живота си не съм имала. Винаги, когато зададе някой въпрос и винаги, когато някой отговори и си мисли, че е отговорил някакъв супер оригинален отговор и той такъв... усеща се, вижда се как добре, нали, приема, не ти казва, че отговорът ти е тъп, обаче някак си иска още, не, това нещо не му е достатъчно. И до сега така звучи в съзнанието ми и интонацията и гласа, с който задаваше един въпрос е: добре, сега кажете какво виждате. И често си казвам, ето сега, Теодора, кажи какво виждаш. И често това, което виждахме, изглеждаше някак очевидно. И често след това възникваха въпроси, които правеха това очевидно нещо да не изглежда толкова очевидно, за да доведе до едно тотално разбъркване на някакви представи. Дори през втората година на нашата магистратура почнах да ходя отново на лекциите му с следващата година магистратура, просто защото наистина да го слушам, да бъда в тези лекции, за мен беше изключително първо удоволствие, но и преоткриване на света.
по някакъв начин. Нали, увод в антропологията е 2 семестъра, градска антропология 1 семестър, само зимния семестър. Приключва курса по градска антропология, пиша аз някаква курсова работа за квартал Филиповци беше тогава. Излизат оценките на вратата на кабинета на Ивайло Дичев и аз имам прекрасната оценка 3 минус. Тройка, хубаво, тройка мога да преживея, но минуса направо ме съкруши, нали. Целият втори семестър аз прекарах в Народна библиотека. Ходих да чета. Исках да докажа на мене си, исках да докажа на Ивайло Дичев, че аз мога да се справя с тая дисциплина. Отиваме ние да си видим оценките и аз тогава имах оценката 6+. И толкова много се зарадвах и си казах, ето този плюс тук, дето, нали, то не е просто шестица, той е 6 плюс, този плюс е за онзи минус, който беше, нали, оценката 3 минус. Аз се свързах с него с ясна идея какво изследване да направя. И той каза страхотно, ела да се видиме на бира или на кафе у нас. И аз в един момент, нали, викам този човек, нали, от такъв ранг, изключително умен, изключително проницателен, но аз не съм имал всекидневни взаимоотношения с него, всъщност да разбера, че е изключително битов и достъпен човек. Прави ми кафе, носи ми бисквитка и седим и си говорим, все едно като първи приятели сега. И на мен ми е супер, нали, хем е объркващо, в същото време това е супер предразполагащо, нали, човек да бъде такъв какъвто е. Когато обсъждахме с него възможността за докторантура, аз се почувствах по някакъв начин специален, че той го води този разговор с мен, разбира се, много ме поласка това, но и че всъщност това ще ми даде възможност да остана част от тази среда, в която аз всъщност се чувствах доста добре. И не на последно място, осъзнах, че това всъщност е възможност да работя и да се уча от него и потенциално да съм, нали, един от последните поколения, понеже тогава аз си дадох сметка, че той към края на моята докторантура трябва да се пенсионира. Какъв шанс е да работя с учен, който е на световно ниво. Нали, това за мен беше много ясно от самото начало, че той спокойно би могъл да преподава в водещи университети в Европа, няма значение къде е другаде. В момента, по който аз влязох да уча докторантура, явих се там на кандидат докторантския изпит, приехаме да уча докторантура и всъщност това, което Ивайло направи първия път, когато се видяхме след като бях приета в докторската програма, беше, че той ми даде връзка ключова от кабинета му. Така я раздрънка, даде ми я и каза, добре дошла. Нали, Ивайло беше от тези научни ръководители, които отваряха пътища на своите докторанти и затова аз съм страшно благодарна. И тогава имаше едно място за негов докторант. Бяхме 2 кандидати и си спомням, че всъщност той си прие единия, обаче направи така да ме приемат и мене. И това беше първото, първият жест, който е така, нали, той място е едно, обаче той успя да направи така, че да вземе 2. Гласуваха ми плана и той вече каза, вече аз съм Ивайло, нали? Може да си говориме на ти. Но аз продължавах да се лутам между това ти и вие и той винаги ме поправяше ти, Ивайло, ти, Ивайло. Нали, за мен беше много трудно, защото за мен този човек остава... не можех да си позволя това нещо, въпреки че той настояваше, понякога говорих на ти, но се чувствах много неудобно. Усещах, че той ме е прегърнал като човек, на който иска да даде нещо, път да даде в академичното развитие. Но той беше много спокоен, много щедър. Мисля, че думата е щедър. Спомням си, че в някакъв много, много, много ранен етап на моята кариера той ми предложи да отида на конференция в Манчестър, където да представя нещо. И мен това ми се стори изключително смело. Лично за мен най-важно беше това, че той не се отказа от мене в момента, в който аз с семейството си решихме, че ще се местиме в Дания. Нали, аз на този етап бях изкарала първата година от докторантурата и според мен много други хора не биха реагирали така, както той. Нали, той се съгласи, че мога да продължа. Докато не стигнахме до момента, до който трябваше да си избирам тема за дисертацията, колебаехме се между 2 и той... мисля, аз имах тема, с която исках да работя. Той в един момент ми каза,
Абе, ти защо не работиш върху пазари? Знаеш ли колко е забавно? И си казах, бе, то верно е много забавно, но аз си мисля да работя върху градски протести. Обаче това с пазарите наистина е интересно. И започна едно чудене от моя страна и той на втория месец вече чуден каза, бе ти каква зодия си? При което очевидно зодията ми обясни това чудене. Той много говореше за зодии и с известна насмешка говореше за тях, но аз винаги съм подозирал, че отвъд този хумор, който той включваше зодиите, всъщност имаше някакъв искрен негов интерес в астрологията. Подготвила съм си няколко въпроса, свела съм ги до някакво прилично количество въпроси, примерно 5 или 6, които съм иерархизирала и подредила. И отивам така с очакването, че ето сега след разговора тези въпроси ще се поизяснят, аз ще си структурирам, подредя текста и преминавам нататък. И обичайно след срещата излизах с, ако съм дошла с 5, с 50 въпроса, които тотално разбъркваха текста, който подготвим. След това, разбира се, пък това беше много зареждащо, защото ти става интересно и така не те оставя на мира, докато не стигнеш пак до някакво състояние на подреденост. Винаги е бил много добър като ръководител, от гледна точка на това, че беше адски спокоен. Никога не изпадаше в паника за това, че няма да успеем да направим нещо. Спомням си, когато писах бакалавърската си теза, на която той също беше ръководител, в един момент той ме погледна и каза, ти няма да успееш тази година. Нали? Аз казах, не, ще успея. Имам 10 дена, но ще напиша всичко. И той каза, добре. И наистина успях да я напиша. Мисля, че му хареса. Надявам се все още. Не е сигурно. Разбира се, смисъл мен ме вълнуваше през цялото време живота на това поле на изкуството. Ивайло постоянно ме завръщаше към някакви живи практики, към популярна култура. И така се стараеше да ми разшири малко полето на полезрение. Мисля, че до края, до 2012 година, като си завърших дисертацията, през цялото време така водихме така, продължаваше това предоговаряне, нали, на езиците, с които говорим. Няма да ти кажа, че е недоволен, обаче няма да ти кажа, че и е доволен. И ти в общи ли да знаеш през цялото време, той кефи ли се на това, което казваш, кефи ли се на това, което правиш, дразни ли го, не го ли дразни, което от една страна е супер готино, защото не те натоварва изобщо емоционално. Разбира се, имало и ситуации, когато аз съм се стресирал от неговите реакции, които понякога са нелогични. Може би наистина Ивайло се изразяваше най-добре в текстовете, които пише. Там беше най-свободен. А в общуването винаги имаше елемент на лека ирония, да не си разкрива всички карти веднага. Иначе с мен самия Ивайло винаги се държал много строго, трябва да отбележа, но и много мило. Това беше за мен най-точната характеристика е комбинация от ироничност, строгост. Винаги съм имал огромен респект към него, така и не посмях да се обърна към него с първо име. Много е ценно това, че ти си някакси активно лице там, не си някакво пасивно лице. Ти имаш някаква активна част при него. Зает си в нещо, имаш някакви ангажименти, дава ти някакви задачи, които на моменти най-откровено, примерно, може да ме издразнило нещо, сега вместо си пиша докторската степен, нали, с това ли трябва да се занимавам, ама след това виж, че всъщност ти е било супер полезно. Друг голям проект, който направихме с Ивайло и който все още ми е на сърце, разбира се, е Семинар БГ, платформата, която трябваше да приюти списанието, което претърпя много различни трансформации. След това, като че ли изкристализира и придоби вида, в който съществува и до ден днешен, списанието и така образователните проекти, които поддържаше професор Дичев. Семинар БГ стартира, нали, както много неща, които Ивайло прави, така, много бързо, на ентусиазъм, хаотично. Дайте сега тук бързо ще направим едно електронно списание. Впрочем, не знам, той може и дълго да го обмислял. Но тогава, когато той каза, хайде правим го и дайте веднага текстове, защото искаме тук за един месец да сглобиме първия брой. И текста наистина излезе през август. Аз наскоро гледах тези публикации, старите, първия брой на семинара. Аз съм го писала през юни.
средата на август той вече е бил публикуван този текст. Това е рекордно кратък срок. На всичкото отгоре е свободен достъп, напълно достъпно, на един клик разстояние. Това беше идеята на Ивайло. И летните школи по антропология, и тези международните, и проектите, които Ивайло правеше един след друг, всички започваха с новите в заглавието. И тази много, как да кажа, силно задружна група от докторанти и изследователи, които Ивайло сглоби и някакси ние продължаваме да сме заедно и да работим. Нали, всичко това са неща, които на мен ми носят много топло и мило усещане. Да, летните училища са едни от най-прекрасните спомени, които аз имам във връзка с Ивайло Дичев и във връзка въобще с престъпна ми в катедра културология. От магистър до последното ни лятно училище с него беше в Петрич миналата година. На летните училища съм се запознала с хора, в които и до ден днешен сме близки, приятели. На летните училища сме работили заедно с някои от тези хора по някакви теми. И всъщност така си държиш и връзката и с него, и с останалите докторанти. Защото докторантурата е самотно занимание. Обаче той не го направи така. Направи така, че да бъдат част от някакво мини общество от други магистри, от други докторанти. И всъщност за миг не съм се усетила, че аз тук съм сама в това мое самотно занимание. Той винаги беше на терен. Той винаги беше с нас и, как да кажа, винаги беше любопитен на всички тези училища, на които се организираха, където и да се организираха те. След като се загубихме около Пловдив, стигнахме до Перперикон. Може би някой друг също е разказал за тези истории, в които Ивайло Дичев просто се губеше. Той беше казал, че това него не го притеснява. Нали? Като се загуби, просто вижда някакви други неща, вижда града от друга гледна точка, така да се каже, и нали, в някакъв момент се намира. Много малко хора има, които биха си позволили да се изгубят дори академично, а той си позволяваше този лукс и всъщност благодарение на това откриваше. За мен продължава да бъде пример за интелектуалец от европейски мащаб, така не се задоволяваше да си стои в някакво научно поле, а за него беше важна обществената роля на интелектуалец. В смисъл, той последно пишеше в популярни медии, пишеше на един за мен изумяващо достъпен език. Спомням си дори като се чудих за заглавие на дисертацията си, че няколко пъти ме завръщаше. Винаги излизах с някакви крипто такива езикови игри и така нататък. И той през цялото време каже, сега, прекалено е това, не дей да се заиграваш, дай нещо по-разбираемо за читателя, високо ниво на анализ и на теоретизиране с един достъпен и прост език. За мен си остава някаква летва, която и така много рядко успявам да се вместя в нея. Много талантлив, ироничен, скептичен със сигурност, много, малко строг. И това, което мога да кажа, прочетете неговите текстове задължително, дарат на всяка цена, но и всички есета, аз редовно ги цитирам. Все още имаше едно за красавиците и зверовете, което беше за културната обстановка в България през 90-те. Ивайло беше нестихващ извор на енергия за изследвания, за академично любопитство, за гражданска активност, за политическа мисъл. За мен това е едно от нещата, които аз и до ден днешен не мога да си обясня откъде той намираше цялата тая енергия да ражда идеи, да работи по тях. Аз съм постоянно изморен, а той като че никога не беше изморен. Мисълта, която аз имам винаги за него, е свързана с нещо, което направихме заедно в известен смисъл, но винаги в крак с времето. Той беше винаги в крак с времето, но и винаги много напред. Нали, той и по отношение на технологии, дигиталния свят. Нали, той беше пионер, той искаше да, когато имаше вече някаква форма на чат-ботове, той искаше да имаме това на семинар БГ. Той винаги много се вълнуваше от новите неща. Някакси той не е еднопластов човек. Как да разкажеш за него в едно изречение? Как да кажеш кой е Ивайло Дичев в, нали,
в просто един преразказ. Година ми се наложи да поема курсовете всъщност, които той не можа да довърши. И единия курс всъщност се оказа, че няма как да бъде поет от един човек, защото беше прекалено Ивайлов, антропология на въображаемото, която покриваше абсолютно всичките му интереси. Психоанализа, естетика, антропология, град, сериали. Този курс е Ивайлов. В смисъл, нали, няма друг курс, който толкова добре да го представя. А, и всъщност събрахме различни хора, които да поемат курс, защото нямаше човек наистина, който да може да направи това. Ако той от някъде въобще ни гледа или въобще, нали, аз със сигурност си мисля, че би се радвал на това, че най-малкото сме се събрали. Някакси, че той ни е събрал, че покрай него сме се запознали всички ние, докато продължаваме да правим неща заедно, според мен, Ивайло е сред нас. Той харесваше аматьорски работи. Трябва да кажем, че ами да, в смисъл всичките неща, всичките видеа, които сме правили, какви ли не неща, сме ги правили по нашия си начин. Не е било екипа на БНТ.